De bine și că o prădești. Băi, păpurtam la tebe. Coi își... Coi pe gulei mi-am răsnit și ea. Gă, Ei, bunca. A, ciule, eto. Ai gutul. Se pare ce poșe. Ia cu o secundă. Ai mă și tu că ai. Ai, no, 2, 3, start. Ce bă, terminat horror. Au, cu spuca. Ești cu precuci, stai. A scris că vă zic horror. Să nu mai ne pus în tăcă vrăcată, e tot mi se cace în răcată, aș prea nu uțeam și nu uși. Foarte minut, cât de. Pac te iscă. Pac te iscă. Hai, hai, redem-o, că. Ai, o. Ne niștești? Не е тоа ръка, но е друга. Другата свикла. Другата е по-трибна. И чак, знаеш как ме дърпа се едно, че аз се пляскам като мърш. А така се спичам до болски. Не, не, да. Тя ако не спитва, няма да прави. Ой, забирам голова. Човек, аз знам, че само хората до всички го правим за чак ме се гаря за с голата. Виж, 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 Не, няма да го правя коня. Виж как се търка коня, кеп. Виж как се назвава, брат. Това се направо животворно. Не, това снимам на коня. Вземай кочко, вземай. Трябва да искаш автор. Гези, гези. То първото животно ти е забранено. Това ще го вендено да се смея много, брат. Ева, Мориса. Пак ще почва. Това само е задоволява, той не е пръска. Ей, качвай се. Али пък. Али пък. Но, две, три, старт, дай! Аз ще го пича в пейсът, мамо, да. Ей, Ра, дебе, аз тъп скаш ще правя. Това на ръката и ще е скърта. Ма чак се бъдаш. Чуваш, чуваш. Чуваш. Слушай, слушай, как се праски, мене, так, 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 так. Ей, кой праски ще му? Умори се, е. Кой праски ще му? Искам пак плача. Ще му осъдат и тримата. Барабар с нея. Кой праски ще му? И това е оператора. Ме, оператора е него и нея. Кой праски ще му? Императорът ще бъде неизвестен. Ай, почине си, ай, що ма дърпаш, ай, си почине. Ага, си почине, Пак хоч. Ей, му буташ и органа, буташ и органа. Ей, рът, рът, дай. Ай, оза, ай, оза. Гледай, дебе, гледай, учи се. Учи се, пъти. Ай, ага, гарин, дебе, цамбите, сега си много кишка. Ей, дед. Ко, ръката иска да бега ли? Една и теб ти умръзна ли? И пак, поце на ове, ти, стат. Пейно, пейно, пейно. Не, тя вчера беше 3 часа и пейно. Ой, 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 ой,